Здравейте, аз съм Ангел и днес ще ви покажа моята рецепта за пица в домашна фурна. Не бих я квалифицирал като автентична неаполитанска пица, но тя е базирана на същите принципи. Бордът ѝ е широк, не ползваме зехтин в тестото, а и топингите са по-скоро оскъдни. Разликите и това, което я доближава до нюйоркската пица, са по-високата хидратация и по-дългия период на студена ферментация. Да започваме. Отново ще ползваме кухненски робот. Както съм обяснявал и преди, приготвянето на тестото на ръка е съвсем постижимо, но отнема 10 на минути месене. Ще ни трябва 450 грама вода с тайна температура, 18 грама сол, 7 грама инстантна мая, както и 650 грама брашно за пица с поне 11% протеин. Затваряме роботът и пулсираме няколко пъти, така че водата да се смеси с част от брашното и да се получи гъста каша. По този начин купата на робота е по-лесна за почистване, защото няма толкова пръски. Пускаме роботът, при което трябва почти мигновено да се формира топка тесто по стените на купата. Ако това не се случи, добавете малко брашно. Оставете машината да работи около 45 секунди, за да разработи глутеновата мрежа. Подготвяме плотът за работа. Без да добавяме допълнително брашно, изваждаме тестото на работната си повърхност. Премесваме го няколко пъти и го оформяме на топка, като прибираме краищата на тестото към центъра, а не го избутваме с палци навън. Топката тесто разделяме на 4 равни части или 280 грама всяка. Със същите движения както преди, оформяме всяко от парчетата в топка, като финално обхващаме тестото с ръце и дърпаме. С това движение ще имаме перфектни топки тесто. Последната стъпка е да прищипем процепът на долната страна на тестото. Не пропускайте тази стъпка, чрез нея ще гарантирате лесно отваряне на тестото без разкъсвания. Следва и първата разлика от класическата рецепта. Неаполитанската пица бива оставена да ферментира няколко часа на стайна температура, след което е допустимо да ферментира и в хладилник. Целият процес отнема не повече от 18 часа. За разлика от нея, нюйоркската пица ферментира в хладилник 78 или повече часа. Освен, че е много удобно за домашния готвач, поставянето на тестото в хладилник позволява на маята в тестото да забави процесът на ферментация, с което има повече време бавно да се храни с простите захари в тестото и да произведе много по-комплексни и приятни вкусове и аромати. В 4 контейнера слагаме по една чайна лъжица зехтин, овалваме всяко от топките тесто в него и затваряме контейнерите с фолио или капак. Прехвърляме ги в хладилника и оставяме маята да свърши своята работа. В деня на печенето на пицата ще приготвим и доматения сос. За неаполитанската пица се използват цели белени домати от консерва. Изсипете съдържанието на една консерва в купа и с ръка намачкайте доматите. Целта ни тук не е да направим пюре, а да имаме парченца домат в соса. Проверете вкусът на доматите. Ако се усеща киселинността им, добавете една чайна лъжица захар. Добавяме щипка риган и една чайна лъжица сол. Разбъркайте соса и го оставете за няколко часа в хладилника. Така вкусовете ще се смесят по-добре. Останалите задължителни съставки за пицата са моцарела и пекорино или пармезан. Използвам два типа моцарела. Моцарела с ниска влажност, която ще нарежа на купчета, и биволска моцарела. За да отворим тестото за пицата, поръсваме малко брашно върху работния плод, както и върху тестото в контейнера. Изкарваме тестото и поръсваме допълнително брашно отгоре. С възглавничките на пръстите си очертаваме кръг в тестото на 1 см от краищата му. Така формираме борда на пицата. Продължаваме, като отново с пръсти започваме да натискаме и средната част на пицата. След няколко натискания тестото трябва да се е разтворило до размер около 15 см. Прокарваме пръстите на едната ръка под тестото и го обръщаме върху другата си ръка. Поставяме го на плота и отново натискаме средната част на пицата с пръсти, за да го разтворим допълнително. За да получим финалната големина на тестото, поставяме длънта на доминантната си ръка, в моя случай дясната, върху тестото, точно преди борда на пицата, а с другата дърпаме.
След като изтегли, лявата ми ръка обръща тестото върху дясната, която завърта тестото на 90 градуса и го поставя в изходно положение. Повтаряме движенията си няколко пъти, докато постигнем основа за пицата с диаметър около 25 см. Брашното, което ползвам, ми позволява да издърпам готовата пица върху лопатката за фурна. Ако не сте сигурни или ако тестото ви е по-нежно, може да прехвърлите блата директно върху предварително поръсена с брашно лопатка. Или може да сложите тестото върху хартия за печене. Слагаме няколко лъжици от доматения сос и размазваме с задната част на лъжицата. Не прекалявайте с соса, защото пицата ще стане твърде влажна. Оставяме избраните топинги. Аз направих няколко пици: маргарита, пеперони и кватро формаджи. За маргарита сложих само и единствено биволска моцарела и пекорино. За пеперони пицата двата вида моцарела, салам, пеперони и пекорино. За кватро формаджи двата вида моцарела, чедър и пекорино. Преди всяка от пиците да влезне в фурната, поливам с тънка струя зехтин. Сега е важно да обърнем внимание и на процеса на печене. Със сигурност някои от вас вече сте се запитали: добре, защо просто не си направим класическа рецепта за неаполитанска пица? Класическата рецепта изисква тя да се пече за 45-50 секунди в фурна с температура 430 до 465 градуса. Повечето домашни фурни не могат да достигнат тези температури, което означава, че ще трябва да печем пицата си по-дълго време. Колкото повече време отнема печенето, толкова повече ще изсъхва пицата. Имаме и втори проблем. Моята фурна достига само до 230 градуса и пицата е готова за 5-6 минути. За нещастие градусите не са достатъчни, за да имаме този страхотен загар по краищата на пицата. Ако реша да я готвя по-дълго време, за да изглежда перфектно, тогава пък тестото изсъхва толкова много, че бордът на пицата става препечен и сух. Решението е лесно. Печем пицата на две нива. На долното ниво слагам стомана или камък за печене, които загрявам за поне 30 минути. Ще ви покажа и алтернативен вариант. Слагаме пицата в фурната и веднага включваме грила на максимум. Изчаквам бортът на пицата да се надуе и сирената да се разтопят. Възможно най-близко до горната част на фурната слагам обърнатата наобратно тава от фурната. Изваждам пицата и я слагам под грила за няколко минути или докато бордът се запече до златисто. Ако желаете, сега е моментът да сложите и няколко листа босилек, който предварително сте намазали с зехтин. Изваждаме пицата върху решетка за минутка, колкото да стегне кашкавала. Що се отнася до алтернативния метод, вземете най-големия си тиган, загрейте го и сложете тестото в него, последвано от топинги. Не загрявайте тигана твърде много, защото тестото ще изгори. Веднага щом бордът се надуе и сирената се разтопят, прехвърлете под грила. Защо не ползвах от самото начало метода с тигана? Единствената причина е, че там сме ограничени от към големината на пицата. Толкова от мен. Не се страхувайте от тестото или отварянето на пицата. Може да не стане от първия път, но с малко практика и по-добро брашно ще правите професионални пици за нула време. Какво правите още тук? Захващайте се за работа и да ви е вкусно!